Здравейте, скъпи зрители на Code Health TV! Вие отново сте със семейно време с мен, мама Йоко. Днес ще си говорим за възстановяването след раждане. При мен е доктор Марта Дончева, която е специалист по акушерство и гинекология с над 20 годишен опит. Завършва медицина в Медицински университет София, а през 2002 година придобива специалност по акушерство и гинекология. От 10 години работи в областта на ендоскопските методи за диагностика и лечение. В областта на акушерството толерира и подкрепя естественото раждане, а също така уважава избора на всяка жена. Днес с нея ще си говорим за възстановяването на жената. Здравейте, доктор Здравейте. Дончева, как сте? Благодаря, добре. Леко притеснена, разбира се. Няма да се притеснявате. Сега ще си говорим за теми, които и да ви бутнат на сън, ще знаете отговорите, така че нека да започнем с въпросите. Току-що сме родили и започва от този миг нашето възстановяване. Нека да направим разликата, естествено, между секциото и нормалното раждане. Знам, че още след секцио е много важно почти веднага майката да стане, да се раздвижва. Кажете да, ни нещо. Така е. Първо все пак да обясним този период на следродилния период, така наречения пуерпериум. Той започва след като падне плацентата и трае горе-долу 6 до 8 седмици. Цялата бременност организма ни претърпява така общо взето едни големи промени. И след това, естествено, трябва да мине време, за да се възстановим. Затова, всъщност, бих го продължила още малко този период във времето, само че той вече няма да се казва пуерпериум, но все пак на една жена и трябва малко повече време да възстанови като цяло организма си, защото все пак, когато е бременна, тя губи вещества, микроелементи, които отиват при бебето. Затова е много важно да се храним правилно, да спортуваме, за да може след това лесно да се възстановим. Здравейте, мамите и татковци! Ето ни отново. При мен във втората част на предаването е Роксана Кирилова, която е майка на 11-годишно момче. А Роксана самата тя качва 30 кг по време на бременността си, но успява да си върне формата за много бързо време с подходящ за нея хранителен режим и физическа активност. Съвсем скоро ще я гледаме в ефира на нашата телевизия в новата рубрика «С любов към спорта», част от сутрешния ни блог в Healthy Morning. Здравей, Роксана, как си? Здравей, много добре на вашия диван. Много се радвам да те приветствам в нашия екип и ще се радвам да гледам твоето предаване, защото аз съм супер запалена по спорта. Нямам търпение да разбера какво ще ни кажеш. Но нека да започнем с темата на нашето предаване, което е възстановяване след раждане. Ти казваш, че си качила 30 кг. Как го направи това бежена? Ами с много хранене. Просто аз злоупотребявах със себе си по всякакъв начин. И защото всъщност аз винаги цял живот съм спортувала много, спазвала съм хранителни режими. И си казваш, сега ще му отпусна едно хубаво. И сега, като разбрах, че съм бременна, и си казах, сега е момента, сега имам оправдание да. Пред себе си, че мога. И всъщност те килограмите се качват много лесно. След този така приятен разговор с Роксана, тук в студиото е Габи и нейната рубрика не е моя, от аз до ние. Тя ще говори, аз само ще задавам въпроси и ще слушам много внимателно, защото темата е наистина интересна. Ще си говорим за възстановяване на сексуалните отношения след раждането. Да. Но нека да върнем лентата назад, защото с теб си говорихме, че всъщност отдалечаването, те да знам как да го нарека, на сексуалните отношения. Да. Да, започва още с правенето на дете. Когато детето е желано, но не се получава толкова лесно. Да, това е една много сякаш не толкова акцентирана тема, когато започва... Даже никой не говори да. За нея. По-често е... Да, от някъде трябва да се тръгне. Когато, примерно, в двойката вече
е наясно, че има желание да има дете. И започва едно, хай да не се пазим, ако стане. Започват леко да неглижират самото, самия така функцията на сексуалния акт като репродуктивна функция. И се започва стъпка по стъпка едно очакване. Дали този месец ще дойде цикъла, дали се е получило, дали най-накрая ще ставаме родители. Този период при младите двойки съвпада именно с етапа, в който цялата компания започва вече да... Всички са женени вече или са в семейни отношения. Okay. Част от тях започва да има деца. В някои двойки започват да има проблеми. Това да не се случва. Атаките започват от страна на родителите, на близките, на приятелите. Да, хайде, няма ли, да няма дете, ли най-накрая кога? Какво става? Времето минава, нали? Това е много... биологичният часовник върви.